Здравейте! Казвам се Жасмина Цветанова, студент, банкер и доброволец. Общо казано, 3 в 1. И искам да предам това нещо на настоящото ни поколение, което именно са децата. Смятате ли, че трябва промяна в образователната система, мили родители? Тук мисля, че отговорът е повече от ясен. През последните години се наблюдава тенденция, свързана с подрастващите и напредването на технологиите. Идентификатор са сериозен проблем. Защо? Ще попитате. Определено можем да се съгласим с огромната информация, която ни залива всеки ден. Но доколко е ефективна? И как спомагат на нашето бъдеще децата? Дали има частични изкривявания в ценностната им система? Живеят ли в затворена всъщност такава? Оставям сами да си отговорите на тези въпроси. Като икономист зная, че най-ценният ресурс е човешкия капитал. В тази връзка, ако желаем по-добър свят, трябва да положим основите, които са именно децата. Това, което искам да постигна, предлагайки следните 3 курса, е ефективно подрастващо поколение.